Здравейте и добре дошли в канала на CrossFit Vitasha. Днес имаме едно супер готино ново начинание, което искаме да ви споделиме. Team Throwdown. Всяка събота по време на груповите тренировки нещата ще се променят малко в последната от месеца, нали така? Да. Всяка последна събота от месеца ще знаете тренировката още в четвъртък. Ние ще ви я пускаме и по този начин всички ще могат да се подготвят и да участват все по-пълноценно. Ще могат да си изберете другарче, което е подходящо за точно тази тренировка, за да излезете първи. И като цяло искаме да насърчаваме малко повече да се състезавате в добрия тон, разбира се. Всички са поканени, не само хората от нашата зала, разбира се, с добри намерения трябва да бъдат. И сега ще ви разкажем каква всъщност е първата тренировка, която ще се случи следващата събота. Здравейте, приятели! Стартираме именно с две много познати Benchmark Girls тренировки. Те са следните. Стартираме с Grace от 0 до 10. Имате като отбор да направите Double Grace. Това са 60 Clean and Jerk-а на 60 кг за мъжете, 35 за жените. От 10 до 15 минута почивате и на 15 минута започвате втори Benchmark комплекс, който е Cindy. 20 минути на AMRAP. Работите 5 набирания, 10 лицеви опори и 15 air squat-а, като се редувате на рунд. Целта е да се движите максимално, колкото се може по-бързо като отбор и да направите максимален брой повторения и рундове. На първия комплекс гоните най-бързо време, вие ще решите по какъв начин може да разделяте повторенията. И сега нашата колежка, симпатична, красива, ще ви обясни малко повече за Грейс. Какво, Ленче, да очакваме? Здравейте от мен. Три категории имаме. RX, Intermediate и Beginner-и. Килограмите на штангата ще бъдат различни, съответно за различните групи. RX-а, както спомена Радо, ще бъдат 60-35 кг. Intermediate ще бъдат 50-25 респективно за жените и бегинарите ще работят на 35 кг и 17 за жените. Това е за тренировката Grace. Другата тренировка е Cindy. Cindy е много приятна тренировка, 20 минути AMRAP е и представлява 5 набирания, 10 лицеви опори и 15 клека. Тук скалирането ще бъде не в килограмите, защото няма килограми, а вече в степента на движение. Набиранията за intermediate ще бъдат подскачащи, лицевите опори ще бъдат от колене, а за бегинарите набиранията ще бъдат ring rows и лицевите опори ще бъдат на повдигнат лост или кутия, в зависимост от условията по време на тренировката. Как ще протече тази тренировка? Единият от партньорите изпълнява 5-10-15, след това дава знак и втория партньор прави следващия рунд и така се редувате на по един рунд, докато свършат 20 минути. Като идеята е да направите колкото може повече кръгчета. Да, с най-добрата си форма и техника. Най-вече, да. Това е горе-долу. Първата ни Team Throwdown тренировка, всъщност те са две А и Б, Cindy, а преди нея е Грейс. Днес Еленчето, един от нашите най-усмихнати треньори, реши да се присъедини към нашия подкаст, така че подкрепете с някой хубав готин коментар, така че се почувства добре и тя. И сега ще си говорим за стратегии, кой как да подходи, с кой да вземе да се обедини в отбор. Кой да избягва? Да започнем от там, че отборите всъщност са по двойки. Отборите са по двойки и няма условия да са мъж с мъж. Мъж, жена, еднополови, дали? Даже ние сме много за не еднополовите отбори, но ще имаме и еднополови. Ще комбинираме килограмите, респективно мъже, жени от съответната категория. Да, т.е. това ще осложни малко нещата. Единствено това, че ще имате два лоста. Един женски, един мъжки, но не е проблем. Вариантът е даже се проноси кефа. Но е напълно изпълнимо. Да, т.е. 60 клини джърка могат да бъдат изпълнени спокойно. Как ще ги направят? Всеки си решава. Може да се редувате през едно повторение, може да правите повече в началото, после кой както дойде идеята, все пак да има минимум required work за единия 20 или колко бяхме вършили? 30. Това е по-равно. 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 Всеки да се направи. Опитах се да изкрънкам нещо.
Стратегии много има тук, вече трябва да знаете какви са възможностите на партньора и вашите. Но според мен една от стратегиите за първата част ще бъде двамата партньори да направят една серия Maximum Unbroken, примерно 15 аз, сами 10 и оттам вече както дойде, примерно ако сме отбор, и оттам вече както дойде да си ги разпределите, да отворите с една по-голяма серия, да наваксате време и така после да се разпределите самите повторения. Друг вариант е да ги разделите на петици или на тройки, ако е много тежко може и на единици. Това си зависи напълно от вас. Целта е да влезете в най-ниското време с, разбира се, най-хубави повторения, да не е много репове. Имайте на предвид, че ние ще бъдем там, но при положение, че ако имаме 20 отбора, най-вероятно няма да имаме съдействане, няма да имаме специално съдействане и ще молим всеки да ги изпълнява както трябва нещата, защото то си е за вас в крайна сметка. Да, спазвайте си стандартите. Да, това е много важно и не го забравяйте. No bro reps, no reps и така. Знаете. Аз за тази тренировка бих посъветвала по-напредналите ни участници да сложат първоначално в загряващия момент 5-10 кг върху штангата, да направят 3-4, не повече репа, за да може като разтоварат и остават работното тегло и тежестта, с която ще се движат в комплекса, да се почувстват по-леко. Да, по-първи. И ще могат да избухнат. Разбира се. Тук стратегии има много, но основният принцип е да не правите много смени на штангата, защото там губите време. Тоест, ако се редувате на по едно, ще имате 60 смени и всяка смяна, ако е по 2 секунди, са си 2 минути само в смени. Така, да. Но пък от друга страна, ако се разделите на по 30 повторения, интензитета ще падне, всеки ще почне да ги прави по-бавно и така пак не става. Затова среда някаква, баланс. Не, 30 определено не е най-добрата стратегия. Аз не съм сигурен, че много ще трябва. Но в крайна сметка в тренировките всеки един от нашите участници се ориентирал как се движи с определени килограми, така че е хубаво да прецени силите си на базата на това, което е изпитал до сега. Също ще е хубаво да си обръщаме внимание, нали, да работим с правна техника, както вече казах Радо, също да добутваме горе штангата, защото на джерковете обикновено е... Не е съвсем завършени лакти. Идеята е като станете първи да се почувствате добре от това нещо, а не да по всички кате, да, ама те половината ти бяха много репове, нали. И така нататък. Иначе за втората част тренировка, тя е доста стандартна. Набиранията гоним да мине брадата лоста, който става дума за рекс, а пък за тези, които ще скачат от кутиите, искаме да докосат до гърди, което би следвало за 5 повторения да не е проблем. Лицевите опори решихме да бъдат hand release, за да може поне това да спазваме, че стигаме до гърди и ярско под паралел гордо. Няма нищо сложно тук. Максимално бързо трябва да се правят, защото ако правиш синди, ако си я правил, знаеш, че един кръг като направиш, ако после имаш възможност да го почиваш следващия, би трябвало да си предостатъчно свеж, за да почнеш веднага. Да, един рут на синди смело само е да го поддържаш до 45 секунди. Значи, ако работиш работа, почивка, интервално, спокойно може да даваш здраво газ, защото знаеш, че те това почуваш. Тук е хубаво да споменем също и как биха изглеждали тренировките. Тоест, ако изпълняваш синди, е хубаво след като направиш набиранията да направиш лицевите опори отдолу под лоста и клековете там, за да спестиш ходенето 1-2 метра напред и за грейс как биха изглеждали нещата. Там штангата ще стои по средата между двамата, така че единия като направи повторението я пусне на земята, другия да направи крачка към нея и да я дръпне. След това крачка назад, другия крачка напред и така штангата да стои по средата, а не да обикаляме цялата зала с штангата по средата. Също е хубаво да имате на ум, че ще има, надяваме се, повече хора, т.е. всякакви хвърляния от джърк трябва да внимавате да не вземе да ударите някой или той вас съответно. Но това мисля, че ще се справим. Ще се погрижим за безопасността, да. Кой отбор спечели? Кой отбор ще спечели? А кого залагате вашите пари? Първо да видим какви ще бъдат комбинациите. Да. Аз супер много се кефя, че напоследък виждам много... Състезателно настроени. Виждаме нещо, за втори път. Нещо на главата ти. 9-11. Благодаря. Чеци. Браво. Това да, но да не е знак, че ще има нов 9-11. Ще трябва да го подпрасим. Нещо, ние ще се правим, че това не се е случило. Да, малко напред. Не, че. Добре.
Браво. За новото студио обещаваме да си залепи декорите. It's okay, I fix this. Както тръгнах да казвам, прави ми впечатление, че наистина имаме доста, доста жени в залата. Съотношението е 60 на 40 горе-долу. Така че очакваме и много дами да се напънат и да дадат много яки резултати. Те се напънат. Напоследък, наистина, поне аз съм очарован колко много газ дават на тренировките и много са напреднали, между другото. Да. Ебава на всички. Факт. Жените слушат повече и затова прогресират. Да, има го това. Дисциплина. Добре, все пак, кой спечели? За Рекс, примерно. I don't know, man, I don't know. Аз за, за един отбор бих заложил някакви дребни парички. Не толерираме хазарт. За отбора на нас обаче... Ема той... Не знам. Отбора на нас е променлив. Да. Затова, затова казвам къси пари, защото не знам с кой ще съседател. Ще се комбинира. Да. По принцип той си върви с Влади, ама напоследък се проявяват и други хора там. И други силни състезатели. Да. Интересно, Жорката, кой ще го придърпа в неговия отбор? Не знам, този супер атлет. Кой Алексия? Жоржи милионера. Жорж Алексия. Да имаме предвид, че следващата тренировка е 20 минути, така че там ще се изисква и по-дълга издръжливост. Бруно. Аз също очаквам Бруно. Да, Бруно на и Ванката Матев да направят някакъв отбор и. Те ще са много силен отбор. Внимавай нас, защото те ти дишат във врата. Също така и очакваме от Злати нещо да изскочи. Не знам с кой партньор. Ще видим. Злати да, също Злати, да. Пълен с изненади. С кой са тренера? Кажете нещо за дамите сега. Стига за, дамите, за дамите последния уикенд забелязах едно много силно дуо между Габи и Симончето. Да, но има и руси дуо. Да. Това звучи като малко такова платена реклама. Да. Забелязах, там има потенциал. Ще видим... Дано да се разгърнат. Да, не, видим. Факт е, че има, те са добре. Ма има и други да. Стабилни. Има? Да, със сигурност. Със сигурност... Имаме много силни женски участия. Между другото, Ваня, Цвети, Светалия. От както си взе котка, нещата и върват до много по-добре. Факт. Да, така е. Тя с кой би могла да бъде в отбора? С някой друга руса мадама. Ами, те са комбинират последните уикенди, нагласят по се. Да, по екипчета. Там така, женската... Така че, момичета, моля, подгответе се. Да. По цветове. Да, по прическа. Грим. За да не ви върнем сами. В общи линии идеята да се забавляваме, да мине максимално безопасно, разбира се, най-вече, колкото да. Може повече хора да се включат и да си скефиме, пък който спечели супер, на финал всички са спечели, стига са направили максимален за тях ефорт. От старата българска дума усилие. Точно така, това е първия по рода си Throwdown, Team Throwdown, който ще правим. Както Дидо спомена, всеки месец, в края на месеца, последната седмица, ще бъде по този начин. Ние ще съобщим тренировката малко по-рано. Вие ще имате възможността да съберете партньори. Да нагласите. Да дъхате малко повече, да имат траш ток към някой друг приятел и събота се разцепим отново заедно. Има и някаква идея, която се върти от типа на... Тя са тук, що ми се завъртя, ако трябва сме честни. Може победител от Throwdown-а, примерно сега следващата седмица, да бъде демо тим за следващото представяне на следващия воркаут. Тоест, който спечели Арекса мъже и жени, ще направи, за да не сме ние, ще бъде те демо атлетите на следващия рух. Това е. Така че може да станете уникални звезди в нашия канал в YouTube. И не забравяйте, забавлявайте се. Нито едно момиче, ако ще тода и бенчмарк кросфит, не заслужава да се нараните. Да. Да, факт. На първо място е техниката и... И безопасността. Абсолютно, да. Ами това е, което искаме да ви кажем. Малко по-късно ще ви спратим едно видео с заснети стандартите на всичките движения, как точно ще протече тренировката, всяка категория какво да очаква. Намерете си категория, която смятате, че ще ви бъде най-комфортна, а не се опитвайте да минете една нагоре и да бедствате после тежко. И успех на всички! Да, пожелаваме успех и ви очакваме. Чао! До скоро! Чао! Чао!